Здравейте хора отново, аз съм Радо и сега играем Акинатор. Ще сложим език. Обаче откъде да го сменим? Оттам. Готово. Ще сменим езика на турски. Понеже изгър е точен, обаче си е като българин, той се е бил тук в България. Обаче просто знае турски. И все едно е българин, който знае турски. И аз знам турски. Тъй че той ще ми превежда. Понеже на английски сме и много леви. Да, и то Не разбирам, вчера му превеждахме Мерхаба бен Акинатор. Здравейте, аз съм Акинатор. Ако искате да започнете играта, цъкнете на игра. Добре, обаче да измислим за кой герой? За Спонж Боб. Да. Хора, Спонж Боб. ако пишете под коментарите какви от Акинатор на следващото видео на какви герои искате. И може да ви ги направим, да. Чакай сега. Защото още не сме достатъчно известни за да... Чакай сега. На колко години сме? На колко години е човека? Спонж Боб на колко години е? Той няма години. 18 марта. Тук пишеше колко години е. Соро. Който е Соро? Въпрос. Чакай. Той героят турчин ли е? Не. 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 Това означава не. Героя мъж ли е? Да. Спонж Боб е мъж. Да. Не знам. Който е? Героя наистина съществува ли? Вероятно. Где пак знае? Да, героя. Героя от детско филмче ли е? Да. Героя човек ли е? Не. Да таят. Героя има ли буквата Б? Да. Б. Да. Спонж Боб. Б. Yes. Героя как беше кочо? Кажи сега. Коч. Коч, какво е ти коч? Ну, дето има рогаве на калата му. Да, Как се наричаш? Как се каже, бе? Я забравих. Хората, как се казваш това, дето имаш рога в главата? На кравата мъжкото. На кравата мъжкото. Биво. Да, героят ти... Биво ли е? Не, от биловския зодиак. Зодиак Знам ли е? Не знам. Не знам. Бил ми олум, означава... Не знам. Тенис... Спонж Боб няма. Героя има ли Л? Буквата Л? Героя какво си има ли? Какво? Пашка. Не. Този няма познай. Спонж Боб няма познай. Хора. Героя... Жълт ли е? Не. Героя... Не мога да разбирам. Хората и аз не го разбрах. Так не е там. Не знам. Да. Ти? Героя с богат някой женен ли е? Не. Той няма жена. Слаги ми. Героя жълт ли е? Да! Ето
убия, ако познай. Добър ли е? Да. А, не бе! Сега ще излиза. Какво? Герой има ли буквата А? И в името Спонжбоб. има ли? Спонжабоб. Не, да тая. Не. Ай, чао, хорасте го! Що е? Хора, защото избяга, познай ми героя, бах тя кинатора. Абе, ще са не видя ги. Майко. Глей! Кой махаш пъти, бе? Спонжбоб каре па... Yes! Ивет! Ивет, Кой вас позна? Кой да познай ни героя. героя? Кой да ни героя? Питбук. Не. Shadow Hex. Да. Супер, искате ли още един път да играете? Yes. Така, Ориана. Тека война, нова игра. Човек, аз те ще направя супер удачно. Аз вече запомних кой герой. Как се наречем той? Тъй. Начин. Не. Героя от един анимационен филм ли е? Затая. Той е истински човек. Тъй. Channel Geeks. Не. Таков, Геройът ученик. да. Не. Не. Не знам начина. Нищо. Окей. Играч. Героя синьо се облича. Синьо да се. Не знам. Не знам. Аз. Айде, Сега го маркирах, но изчезна мани. Герой има ли сини... Очи. Има ли синя коса? Да, бе, Shadow Hex да има святка. Майко! Не ме пита първо дали е истински. Героят Каман Стахлото или Лордама. Каман Стахлото е турски певец. Не. Не. За какво да ми... За какво ми търсите? Тъй. Герой жена ли е? Сори. Героя носи ли очила? Не, той е... Няма го познай. Душун... Лун, Какъв то е? Акинато баба са. Ти не си. Бащата Ти мислиш, на че ти си. Акинато. Бащата на Акинато. Не е той. Сори. Не е той. Продължаваме. Тай. Как ще измия? Ще измия остана. Не можеш да познаеш Shadow Hex. На колко години е? 17. Исим означава Васил. Shadow Hex. Shadow Hex. Ютубър, Васил! Ютубър! Ютубър. Тук ни питах да цекнем кой от Василите. Браво! Бихте ме! Тая. Акинато се предаде и можа да ни го дадат. Да ни го познае. Да. Нека сега... О, човек 12 минути става тучето е. О, Още малко. какъв тай 15 да успиваме? Пътни ми това. Значи сега за кой герой? За Андо. Значи ми не го зависи. Ай, за Нили. За Неле. Ай. А
ако я познае. Ако я познае. Направо ще победя. Не ли ти биди? Той героя мюсюлманин ли е? Мусулманин? Точно е Бога. Не. Героя и истински живот има ли? Да. Да. Героя има ли буквата... В името му има ли буквата Е? Да. Не ли? Не ли? Да, не ли ти биди? Да, ти биди. Да. И героя мъж ли е? Не. Чакай, ако знаеш... Може мълчи. Папа, играеш на киното, много е майта. Боже, давай. Давай. Героя певец ли е? Героя човек ли е? Да. Няма да ви говоря. Еми то... Истински. Героя във филмовете играл ли е? Името на героя има ли буквата И? Не ли? Да. Героя жълт ли е? Не. Не. Не е Спонжбоб. Не е човек. Героя боец ли е? Не участва в играта. Героя участва ли в играта? В тази игра готова? Не. Героя Йол Ри Бебеафуда играл ли е? Не. Beautiful. Чакай малко, тръгни на третото. Трето. Да. Не знам. Да. Не знам. Героя хеджист ли е? Не. Няма да го знае. Героя името му има ли буквата К? Не. Героя фолк... Героя с фолк метал За връзка. Да, има ли връзка? Героя такъв ли е? Дали си има някакъв известен? Не. Да. Да. Героя от YouTube ли е? Името на героя има ли Да. Л? Буквата Л? Не. Героя точно ли е? Героя живее ли Не. в Америка? Балкан регион. Героя германец ли е? Не. Но какво се чу? Чакай. Някакъв тип музика дали пее. Не. От YouTube ли стана известен? Не. Дали се развежда? Не. Чакай малко. Няма да измисля. Военна. Как го преди малко ни изкара такова на киното бащата. На киното бащата. Ела надолу. Значи, това не това. Това е всичко.
Момиче. Не ти. Ела. Не е то. Не е. О, преди малко тук беше сестра ми. Ако се чуди по кой е то клас, там беше. Тя също тренира малко. Избирката да тръгнява. Тъй, ютубър, Зуела. Ютубър. Така сега. Няма я, не. Не. Ела. Характерен. Тук пише дали да си намерим такова Няма го. героя от тук. Добре, аре, още едно. Само още едно. Няма го. Ей. Коти. Кой е? Радо не пишеш? Пишеш. А, Нали? Ще да изключим тези допълнително. Ама? какво е школа? По-подробно. Напишем само ютубър. ютубър. Тук Акинатор може да ни познае героите. Не, ти вижи. Бих летай. Бих летай. Бих летай. Да ти падне шапката! Да ти падне шапката. Хора, това видео спираме и да си го харесали. Ние бяхме Рози Геймс и Радо Геймс. А пък вие бяхте нашите абонати.